Това вече е зима. Дет нямало да има зима. Направо от декември отиваме на лято. Ко ще ли сме да правим без зима, без сняг? Ма то погледнете какви 20 градусови температури, 18 градусови температури. Абе хора, няма го още февруари месец, че март. За какво ми говорихте ви до сега? И продължава да вали. Ужас. Добре, че има джип. Ако нямаше джип. Баси кефа. Луда работа. Това представлява 17 януари 2016 година. Обстановката. Град Търговище. Квартал Въгъл. Тук на комшиите в улицата малко им направих партина с жипката. Не могат да излезат хората. Това е положението. Колкото да е неприятно. И продължава да вали на големи парцали. Ужас става.